Завършваме поредицата, която правя за лунното затъмнение, какво да очакват, какво ще се отключи като събитие, като енергия при хората с акцент в наталните си карти или пък със слънце в Дева и в Риби. И започваме с Девите. Какво ще се отключи при лунното затъмнение, което е днес в знака на Козирог при Девите. Тук има наличие на две шестици и рицар на чашите. Най-вероятно тук акцентът ще бъде в любовта, в любовните взаимоотношения при Девите. Така, вижте при Девите, вижте го този младеж, който стои и ви чака, сякаш да направите някакво действие. Стои ви чак с букет рози. Тук като цяло виждам акцент в любовните взаимоотношения, някаква любовна среща, любовно предложение от страна на този младеж. Но, вижте, имаме и сякаш имаме отдръпване от този човек. Смятам, че при някои Девите ще се отдръпнете емоционално, ще се дистанцирате или пък ще предприемете някакво преместване, пътуване. И в крайна сметка вие ще имате успех, но нещо ще се освети в тези взаимоотношения, но като цяло виждам тук, че проблема е, че може би сте имали някакви по-сложни взаимоотношения. По-сложни взаимоотношения, защо смятам така? Защото вижте рицарят на мечовете. Това е, по принцип, тук е изобразена жена, която е доста рязка, груба, в комуникацията си, доста хладнокръвна и дистанцирана. Смятам тук, че може би при някои от Девите има човек, който не е безразличен към вас, но сякаш вие се дистанцирате от него. И по някакъв начин го режете с поведението си, с думите си. И отново имаме тук конник, рицарът на жезлите. Така че тези два рицара, като цяло смятам тук, че говорят за доста тежък характер и за много променлив характер, за много движение. Тук акцента е към пътуване, към изясняване на взаимоотношения, към активност. И вижте, седмица мечове, някой се измъква. Някой се измъква и аз смятам, че това сте вие. Но вие сте наблюдавани. Не си мислете, че поведението, че можете да извършите някого. Наблюдавани сте за постъпките, които извършвате. Или са така извършени спрямо вас някакви нечестни постъпки. Но може би някои от Девите са разочаровани от поведението на някого, също така. Тук излиза кралицата на пентаклите. Да, това сте вие. Тук акцентът е абсолютно в взаимоотношенията. Смятам, че нещата, топката стои в вашите ръце. Тук виждам много силна връзка, но това е негативната страна на любовта, негативното проявление, силната страст, силното обсебване, оковите. Негативната страна на любовта, любовта в окови, любовта в насилие, любовта в лъжа, в измамност. И в същото време вижте двете чаши. Двете чаши и силата, която обединява мъжа и жената тук. И отново шестица жезли. Възможно е някой или вие, или другия човек да проявяват високомерие. Прекалено много да си вярвате, да се надъхвате. И тук може би е някакъв проблем на напереността, егото, самочувствието.
Което пък в същото време имате някакви притеснения, но в същото време пък показвате привидно самочувствие, но имате много страхове. Нещо така ви кара да се страхувате, да се притеснявате. Проблема е в главата ви. Три пъти шестица жезли. Това е много важно. За работа е много добра тази карта. Показва успешни сделки, намиране на работа, показване на талантите, на способностите. Хората ви се радват по някакъв начин. Отново дама Пентакли, това сте вие. В същото време забележете, една друга жена изкочи тук, императрицата, майката. Така че за някои от вас майката има много голямо значение, а при други това е много близка така родственица или пък жена, която в някаква степен ще изиграе важна роля. В същото време, възможно при някои от вас да решите да станете майки, че искате да влезете в тази роля. В работата ще бъдете изключително успешни, пред вас са парите, пред вас са скъпоценностите. Но и пред вас са императрицата, грижовната енергия и майката. И отново грижата. При седмица Пентакли, вижте, тук се изисква много време и много любов това растение да порасне. И отново имаме рози. Така че тук трябва много търпение. Съветът на тази карта е да проявите много любов и търпение, нещо за да даде плодове. Това е и може би картата на бременността, така че някои от девите им предстои да станат така майки. Това сте вие. През есента ще имате много интересни събития и в същото време сърцето ви страда. И трите меча, които пробожат вашето сърце и са над главата ви. Тоест, вие много имате някакво негативно влияние тук. Което доста е така странно, но бих казала, че трябва да имате много търпение. Но все още някакви така рани от миналото може би имат някакво влияние при вас. И сега ще ви изтегля ангелско послание. Прошка. Явно имате нужда от прошка, да простите на някого. Тази ситуация ти дава възможност да излекуваш, надраснеш или отстраниш негативна нагласа. Изкажи намерение да виждаш вътрешната божествена светлина и доброта от другия. Ще ти помогнем да премахнеш непримиримостта от мислите, чувствата и енергията си и да се издигнеш до висините на покоя и състраданието. Нещо не ви оставя на мира. Вижте тази болка и това прободено сърце, как е над главата. Той си има изключително голямо влияние. Нужно е да простите на някого. За нечие гадни постъпки спрямо вас. За нечие нечестно поведение. Това е посланието на картите за девите. И продължаваме с рибите. Рибите, какво ще отключи луното затъмнение в Козирог? И при вас дяволът. Добре. Като цяло силна материална насоченост имаме тук. Ще се радвате на добро здраве. Възможно някои от вас да се интересуват от здравословен начин на хранене, да променят своята визия, своя режим, да започнете някаква диета или просто да смените храненето си и начина, по който изглеждате. Това ще доведе така до нови интересни идеи, които ще ви хрумнат. Това е силна творческа енергия, силен заряд, импулс, но заедно с дявола вие сте под влияние на нещо. Вие много лесно се обсебвате и попадате под лесен контрол и манипулация.
Но имаме и звездата, лечение, която много добре си кореспондира тук с девятка пентакли. Две петици. Значи някои от рибите ще се излекуват, защото са преминали през много тежки изпитания, през много тежки кризи, много конфликти, много сблъсъци и жестока конкуренция. Много нечестни игри е имало тук и много, много тежка ситуация, в която е трябвало да вложите цялото усилие, на което сте били способни. Но като цяло виждам много така труден период при вас. Обърнатата осмица, жезли, това е липса на движение, липса на развитие, застой. Фокусиране върху работа, върху поръчки, върху това да се развивате в професията си, да надграждате. Майката. Вие сте в ролята на майката или пък това е много силна манипулативна жена, защото тук специално в това таро императрицата така я усещам като изключително лукава и хитра жена. Жена, която доста така си се чувства добре в кожата си, но която в някаква степен е отдадена на това да доставя удоволствие на себе си чрез егоизма си. Но тук имаме липса на движение, защото при обърнатата осмица жезли нямаме движение, нямаме бърз ход на развитие. Докато при правата позиция имаме голяма бързина на случване. При осмица пентакли, това е картата на работата, на усърдието, на трудолюбието, на надграждането. И ще имате много оферти. Или пък много работа ще имате, или пък това е жена, която в някакъв степен е като ваша шефка, управителка, много манипулативна жена с власт, с много силно влияние на Венера в картата си, може би. Смъртта, пречистване, трябва да пуснете нещата, които вече няма как да се случат при вас. Просто имате нужда да пуснете, да погребете неща от миналото си. Вашите страхове, вашите сънища. Това сте вие, дама чаши, това сте вие. Прекалено сте емоционални, хаотични, блуждаещи, с много замъглена преценка. Прекалено много се отдавате на ваши страхове, на ваши фантазии. Но като цяло лунното затъмнение ще отключи силно интуицията ви и се оглеждайте за интересни сънища. Може би някои от вас имат връзка с... В някакъв начин има нещо, което така свързано е с смъртта, буквално с смъртта е свързано, може би не желаете да пуснете нещо, може би някой си е отишъл, но имате, може би той ще ви потърси по някакъв начин, ще осъществи контакт чрез вашите сънища. Скоро мисля, че някой си е отишъл от вашия живот. И това има голям отклик след това. Това лунно затъмнение ще по някакъв начин още повече активира това нещо. Така го усещам като енергия. Затова понякога говоря и несвързано, и бърза много, защото това така усещам като случване. Някой ще стане жертва на нещо обаче. Погледнете обесения, но тук като сяло вижте как връзват ръцете и очите на жената. Искат да изгорят накладата, искат да я пренесат в жертва. Бъдете много внимателни с документи, които пристигат при вас, с новини. Бъдете много внимателни. Искам само да погледна по-отблизо тази карта. Това е жена, която отива на лагер. С
Седмица мечове. Тази карта тук не е като традиционното значение на седмица мечове. Но това е да откриеш нещо интересно. Като място. Но интересното тук е, че обесения случай става въпрос за жертва, приношение, все едно. Да стане жертва на обстоятелствата. Точно на обстоятелствата. Това е също така и по-млад човек, който учи, който се обучава. И какво е посланието за рибите? Помоли. Помоли ни за помощ и ние веднага ще се отзовем и ще заработим в твоя полза. Ние се ръководим от много вселенски закони, сред които е законът за свободната воля, който ти дава възможност да избираш и да вземаш решения. Затова търпеливо чакаме да се обърнеш към нас. Това е посланието на картите за лунното затъмнение в Козирог. Благодаря за вниманието, надявам се да съм ви била полезна и ще се видим много скоро в следващ клип.